Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с една ретроспекция. Годината е 2005-та. Момчето, което виждате, е принцът на Великобритания Хари. А знакът на ръката му е свастика. Точно толкова нацистки, колкото и поздравите на българските футболни фенове, които възмутиха света до сълзи. Аз не ги защитавам. Поведението им е недопустимо и както те, така и всички отговорни трябва да понесат санкции. Но нека помним по-силно, отколкото критикуваме и да бъдем обективни. Щом принц Хари може да популяризира режима на Хитлер, след което да се извини и да му бъде простено, то защо не може и нашите момчета, макар и с не толкова благородна кръв, да получат разбиране и опрощение? Сигурна съм, че също като него и те съжаляват и са готови да се извинят. Социална мрежа започва с чиста съвест. Вижте как. Социална мрежа, очаквайте! Ракът на гърдата е най-честото злокачествено заболяване при жените в развитите страни, включително и в България. Колко от случаите се откриват в ранен стадий и каква е прогнозата при лечение на заболяването? Говорят специалистите. България е с най-ниска продължителност на живота в целия Европейски съюз. Какви са причините за това и каква е прогнозата? Възможно ли е излизане от демографската криза? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Ракът на гърдата е най-честото злокачествено заболяване при жените в развитите страни, включително и в България. Ежегодно се диагностицират около 55 000 нови случая на рак на гърдата, като в около 15% от тях става въпрос за тройно негативен рак. Колко от случаите се откриват в ранен стадий и каква е прогнозата при лечение на заболяването? В световния месец за борба с рака на гърдата мой гост е доктор Недялка Великова, лъчетерапевт в клиника по лъчелечение в Аджиба Дем Сити клиник Младост. Добре дошла! Здравейте, благодаря ви за поканата. И аз ви благодаря, че се отзовахте и на нашите зрители ще кажа също, ще имате възможност да се включите в разговора малко по-късно в предаването. Сега към вас, как ще коментирате тази статистика? Всяка година 55 000 нови случая. Това означава, че се увеличават случаите или се увеличават диагностицираните? Ами, тук е малко трудно да се разграничат нещата, тъй като профилактиката все повече навлиза, все повече пациентките започват да се следят по-активно, което съответно води до по-висок процент диагностицирани пациентки. Така че най-вероятно това е една от причините, но съществува и световна тенденция за нарастване на заболеваемостта от рак на гърдата. Последните световни данни показват за 2018 година диагностицирани над 2 милиона нови случая. Понеже статистиката е за развитите страни, има ли нещо по-специфично в съвременния начин на живот, което да предразполага развитието на подобно заболяване? Ами, по-специфично не мога да кажа конкретно, може би до известна степен и самия начин на живот оказва своето влияние. За съжаление, ние не знаем точно и конкретна причина за появата на рака на гърдата. Голям фактор е всъщност и наследствената обоснованост при пациентки, при които има баба, майка, сестра, леля, роднини от първа линия, които са диагностицирани с рак на гърдата, съответно честотата и риска за развитие на това заболяване е много по-висок и съответно те би трябвало да са запознати с това нещо и да се следят доста по-активно от пациентките в стандартен риск. Начинът на живот също е доста различен в днешни дни. Тютюнопушенето, алкохола, хормонозаместителната терапия, доста неща оказват влияние, но в общи линии няма ясна и конкретна причина. Не е сигурно. Всичко е комплексно. Предполага се, да, че тези неща са вредни, но не е сигурно, че точно те причиняват. Добре, какво означава тройно негативен рак на гърдата, каквито са 15% от тези 55 000 случая на година? Тройно негативният рак на гърдата е един специфичен подтип на туморите при гърдата. Той се определя след като бъде направено хистологично, имунохистохимично изследване на самия тумор. Това означава, че той не експресира рецептори, което от своя страна е свързано с малко по-лоша прогноза. Тези пациентки могат да бъдат лекувани единствено с лекарствено лечение, след като бъдат оперирани, и лъчетерапия, но при тях не може да се провежда ендокринна терапия, тъй като няма експресия на... Какво ще рече това ендокринна терапия?
Ендокринната терапия е вид лечение, което се провежда при пациентки, при които има хормонална чувствителност за дълъг период от време и тя има своята протективна роля за намаляване на риска от поява на рецидиви и далечни метастази. При тройно негативните пациентки те нямат шанс да имат тази протекция. Така че при тях основното лечение е системно лекарствено лечение и много стриктно проследяване. Добре, България, на фона на други страни в Европа, има ли повод така за притеснение и смущения в статистиката? Не бих казала, може би в известна степен, да. Последните публикувани данни на Националния раков регистър показват, че заболеваемостта в България е дори малко по-ниска от средната такава в Европа. Но относно 5-годишната обща преживяемост... Нямаше ли някакъв проблем с вашия раков регистр? Само да попитам. Нещо не му работеше по едно време, пък не беше пълен. Ами не мога да кажа... Тоест може ли да се има доверие на тези данни? Това ми е въпрос. Ами не мога да кажа доколко са на 100% достоверни, но определено това е с което ние разполагаме като статистика. Нямаме откъде другаде да я получиме. Да, аз казах, вашия раков регистр нямах предвид, че той е ваш на болницата. Вашия, да, като конкретно на специалистите, за България, общия, той да. Е... Национален раков регистър. Добре. Какъв процент от заболяването се открива в ранен стадий? Защото вие казахте, все повече жени се отнасят отговорно към профилактиката. Това увеличава техните шансове за излекуване. Какъв така е процента на ранното диагностициране? Процента варира някъде около 70-70 и няколко процента. Това са пациентки, които са диагностицирани в ранен стадий, първи и втори стадий. Да. Докато някъде около 25% от пациентките са диагностицирани в локално напреднал и дори метастатичен стадий, което означава, че още при поставяне на диагнозата вече има налични далечни метастази по други органи. Това от своя страна значително влошава прогнозата. Затова е важно и профилактиката, активното следене, за да може да бъде диагностицирано заболяването в ранен стадий, когато и успеваемостта на лечението е много по-добра. А понижава ли се долната възрастова граница? До известна степен да. Последните данни показват, че вече най-голям е процента във възрастовата група от 35 до 45 годишна възраст, докато преди години това беше възрастовата група от 45 до 65 годишна възраст. Тоест има известно подмладяване на болестта. А и това не се знае на какво се дължи? И това, да, в общи линии това е доста странно. Не можем да дадем много адекватно обяснение, но може би отново същите фактори. Начина на живот, по-активното следене, генетични предразположения, които те са може би най-основното нещо. Според възрастовата група има ли разлика и в препоръчителната профилактика? Профилактиката в повечето страни, включително и в България, включва провеждане на мамография, като тя се препоръчва да бъде първата мамография на възраст 40 години, след което на всеки 2 години изследването се повтаря. Съответният специалист може да препоръча по-кратък срок, ако има нещо притеснително, което искат да бъде проследено. А пациентките в по-млада възрастова група трябва да бъдат проследявани по-активно, основно когато имат фамилна обремененост. Тогава те трябва да се преглеждат редовно при специалист, което включва клиничен преглед и съответно ехографско изследване, тъй като в младата възраст мамографията се препоръчва само при необходимост. Заради лъчевото натоварване. Не трябва ли тази тенденция да се... Може би след години ще се промени. Но за момента тя е такава. Доколкото знам, младите момичета нямат право на направление за преглед без конкретно оплакване. Нямат право на профилактичен преглед. Ами за това... По здравна каса. Да, предполагам, че е така. Тоест, няма как да се даде направление без да има оплакване от нещо. Затова е важно и пациентките да се преглеждат сами, т.е. да могат да открият дали има някакъв проблем, нещо, което ги притеснява. Например, промяна в гърдата, поява на подотина, подмишницата или в самата гърда, наличие на хлътване на зърното, секреция от зърното. Това са такива
признаци и белези, които могат да насочат пациентките да потърсят лекарска помощ. Тогава те със сигурност ще бъдат насочени към специалисти. Добре, към нашите зрители се обръщам сега. 0889-48-03-0889-48-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас, с въпроси, опит или мнение по темата, за която говорим. След като диагностицирате пациента, какво предстои от тук нататък? Какъв е пътят? Малко е интересно, тъй като диагнозата се поставя окончателно след като имаме хистологичен резултат. Т.е. след като бъде взета малка част от наличната формация и бъде доказано, че става въпрос за карцином. В този случай по-голяма част от пациентките имат необходимост от операция. Това дали тя ще бъде радикално премахване на гърдата или органозапазваща операция, зависи от много фактори, от размера на тумора и така от самия хистологичен резултат. Тук трябва да се има предвид, че при пациентки, при които са диагностицирани по-големи тумори, които на пръв поглед изглеждат неоперабилни, биха могли да се консултират с медицински онколози, които да предложат лекарствено лечение преди да се пристъпи към операция. Това обикновено има много добър ефект и води до намаляване на тумора и до възможност за запазване на гърдата, за извършване на радикална операция и значително подобрява прогнозата при тези пациентки. Така че при наличие на хистологична диагноза, пациентките е необходимо да се срещнат както с хирург, така и с медицински онколог. Как протичат тези срещи? Понякога въпрос на съвет ли е твърда препоръка или просто специалистите определят конкретната терапия, която не подлежи на промяна? Терапията винаги подлежи на промяна. Тези срещи би трябвало да протечат в един така доста задълбочен диалог, при което лекарите специалисти ясно и на разбираем език да разяснят на пациента какви са неговите опции, какви са ползите и рисковете от един или друг тип лечение и съответно е важно решението да бъде съвместно взето, не да бъде конкретна препоръка на лекаря, трябва да направите това и това, а да бъде един диалог, в който пациента сам да също да участва и да може да прецени кое лечение да избере. Съобразно, естествено, ползите и рисковете, с които лекаря го запознава подробно. По-различни и повече ли са опциите, възможностите за лечение и избор на пациентите в по-развитите страни? Не мисля. Мисля, че в България възможностите за терапия при рака на гърдата са съизмерими с тези в развитите страни. Може би все още липсва малко комуникация между специалистите и насоки към пациентите, така че за тях да бъде по-лесно ориентирането в ситуацията и в това след коя стъпка след коя следва, към кой лекар трябва да се обърнат и така нататък. Може би в тази насока имаме все още какво да постигнем, но като възможности за лечение смятам, че в България терапията е на световно ниво. Колко е важно лъче лечението за цялостната терапия? Лъчетерапията е един метод, който е почти задължителен в цялостното комплексно лечение при карцинома на гърдата. След като пациентката бъде оперирана, е задължително да направи консултация с лъчетерапевт, който да й разясни дали тя има необходимост или не от лъчетерапия. Не всички пациентки подлежат на лъчелечение след като бъдат оперирани, но това естествено те могат да разберат след като се срещнат със специалист. А лъчетерапията използва ли се като органозапазваща терапия и в колко процента от случаите всъщност се налага подобна крайна интервенция? Имате предвид, ако не е извършена оперативна интервенция ли? Съществува такава възможност. Това е един така много интересен и дискутабилен въпрос, за който се говори доста през последните години. Този тип терапия ние прилагаме при пациенти, които не могат да стигнат до операбилен стадий. Когато туморът е прекалено голям, не може да бъде отстранен радикално, системното лечение не е успяло да помогне достатъчно, да, тогава има възможност да се приложи дефинитивно лъчелечение за областта на гърдата с малко по-високи дози от следоперативните, което в доста случаи успява да постигне локален контрол
и да намали риска от нарастване на самата формация или поява на далечни метастази. Тоест след операция също се препоръчва лъчелечение? Да, при почти всички пациенти, при които е извършена органозапазваща операция, гърдата е запазена, има необходимост от лъчетерапия. Лъчетерапията е локален метод, който има за цел да намали риска от поява на рецидиви. Световните данни показват, че тези пациентки, при които гърдата е запазена, оставени без лъчетерапия, имат около 30-35% риск за локален рецидив, за връщане на тумора обратно на мястото, докато лъчетерапията намалява този риск на 3-5%. Затова при една органозапазваща операция почти винаги е необходимо лъчелечение. Може да се дискутира за една малка група пациентки, които са хормонално чувствителни на възраст над 75 години, където може и да се пропусне провеждането на лъчелечение. Но това е съвсем малък процент от пациентите. Има ли нови методи в лъчелечението? Да, има. През последните години доста неща се разработиха в тази насока. Изследваха се много възможности. Интраоперативно лъчелечение, частично облъчване на гърдата и така нататък. Интраоперативно какво значи? Частично каква е разликата между тебе? Това са различни методи на терапия. В единия случай облъчването се провежда по време на операцията. И в този случай пациентките могат да приключат своето лъчелечение само с този сеанс. Но това не е стандартно поведение и в тази група, която може да проведе това лечение, влиза също много малък процент пациенти. Стандартното лъчелечение все още си е основният метод за терапия, като в днешно време с модернизирането на апаратурата за провеждане на лъчетерапия има доста възможности то да бъде оптимизирано. В нашата клиника ние имаме разработена техника, която е световна и я прилагаме, може би, от повече от 3 години. Така. Тя е рутинна техника за лъчетерапия при пациентки с оперирани леви гърди. Изключително полезна е поради възможността да се пази по-добре сърцето по време на облъчването. Това е така нареченото облъчване при дълбоко поет въздух. Т.е. пациентките се инструктират какво трябва да правят, как да тренират дишането и през време на самия сеанс те поемат дълбоко въздух, задържат го за около 20 или 30 секунди. През това време се осъществява облъчването. По този начин белите дробове са изпълнени с повече въздух, сърцето се отмества от гръдната стена и това позволява то да бъде много по-добре предпазено от колкото при стандартните използвани до сега техники. Тази техника е рутинна за нашето отделение и към днешно време мога да кажа, че всички пациентки с леви гърди се облъчват по този метод. А IMRT? IMRT, да. Това е също един малко по-различен вид на лъчетерапия, при който се използват няколко различни полета под различни ъгли. Може да се модулира самата доза. Това позволява понякога при по-специфични случаи, при пациентки с по-особена анатомия, при които стандартните методи не позволяват или т.е. не дават толкова добро разпределение, да бъде постигнат един хубав терапевтичен план с максимално покритие на това, което искаме да облъчим и съответно максимално пазене на съседните критични здрави тъкани и органи, което е изключително важно, за да бъдат намалени максимално и рисковете от осложнения след години. А тук терапията как преминава? По същия начин. Тя преминава в рамките на 3-5 минути. Пациентите, зависимост от това дали става въпрос за техника с задържане на дишането или за стандартно облъчване, съответно те отново са инструктирани дали да си дишат спокойно или да задържат въздуха. Няма някакво не по-различно, нито времето е удължено, просто самото планиране от гледна точка на нас като лекари, като дозиметрично планиране на медицинските физици е малко по-различно. А колко време трябва след операцията да продължи лъчелечението? Седмици, месеци? Има няколко стандартни протокола за следоперативно лъчелечение.
Най-разпространеният е 25 работни дни, всеки ден без събота и неделя се провеждат последователни дни. Съществуват и други вече модифицирани протоколи, при които терапията може да бъде по-кратка в рамките на 15 работни дни, но обикновено курсът е един и включва 3 до 5 седмици. Колко пациентки се лекуват и са лекувани до момента по този начин при вас? Имате ли статистика, да? Имате предвид с задържане на дишането. Така, да, с новите методи. С новите методи. Ами, предполагам, че нямам точно конкретна статистика, но мисля, че последното нещо, което обсъждахме, са над 300 пациентки. Има ли негативи от тези процедури? Като цяло, оплакване, процедурите се понасят добре, пациентките се чувстват комфортно, може би лека уморяемост могат да усещат през време на лечението. Основното нещо, което най-често се случва и което ние следиме доста стриктно, е реакцията на кожата, тъй като в облъчваното място почти винаги се получава зачервяване. То е нормално, прилича малко на изгаряне от слънце. Това обаче не е притеснително, то е реакция, която може да бъде третирана с определени кремове, с определени грижи за кожата и отшумява в рамките на няколко седмици след приключване на лечението. А има ли промяна в начина на живот, който вие лекарите съветвате пациентите да спазват след като терапията и лечението приключи? Ами ние обикновено ги съветваме да спазват нормален начин на живот, т.е. да се хранят нормално, да не изпадат в крайности, защото това е доста модерно в днешно време, да се движат активно, доколкото могат да намалят стреса. Кои са най-големите притеснения на жените, които идват при вас и най-честите въпроси, които ви задават? Може би свързани с диагнозата, може би с лечението. Най-големите притеснения при тях са по-скоро в дългосрочен план. Те знаят, че в момента трябва да проведат това, което им е предписано като терапия, но обикновено винаги живеят с един страх да не се завърне обратно заболяването. Мисля, че това е нещо, което най-много ги плаши. Те се мобилизират, знаят, че ще преминат през терапията, каквато и да е тя, каквито негативни ефекти да има, но страха да не се завърне заболяването, мисля, че е основното, което ги притеснява. А в дългосрочен план други негативни ефекти от терапията може ли да има? Освен временните разположения заради нея по време на протичането? Да, в дългосрочен план също съществуват рискове, които ние наричаме късни осложнения. Ние се стремим именно по този начин, използвайки новите техники и правейки възможно най-добрите планове за пациентите, да намалим риска от тези осложнения в рамките на под 1%. Най-често срещаното нещо е риска от лимфедем на ръката. Това е подуване на ръката от оперираната страна, което може да се получи вследствие на премахнатите лимфни възли в тази зона и последващото облъчване на тази област. Това е, може би, най-честото късно осложнение. Кардиологични осложнения също могат да настъпят и то в рамките на 10 до 15 години след проведено лъчелечение. И тук, може би, е място да кажа, че авторите на много големи проучвания показват, че използвайки техниката с задържане на дишането и намалявайки дозата в сърцето с всеки един грей, която тя бъде намалена, се намалява риска за тези кардиологични осложнения с 7,4%, което е доста съществен процент. Така че очакваме за в бъдеще да бъде доста снижен риска от проблеми с тази област. А в колко процента от случаите рака се завръща? И на сходно място ли се появява или това няма логика и значение? Обикновено няма логика. Да, доста. Не мога да кажа точно в какъв процент се получават рецидиви или метастази, но това се случва, за съжаление, въпреки нашите усилия и борба. Да, може да се появи на същото място. Тогава говорим за локални рецидиви. Може да се появи и в други органи, далечни, кости, бял дроб, черен дроб. Понякога тези неща могат да се случат дори 10-15 години след като пациентката вече била оперирана и е провела цялостното си лечение.
Благодаря ви много за това гостуване. Успех желая на вас благодаря. И вашите пациенти. Успех и всичко хубаво и здраве на всички. На всички. Да. Уважаеми зрители, с това хубаво пожелание, за кратко се разделяме, за да разберете какви са новините през последния час от Яна Мойсеева, след което продължава социална мрежа. Останете с нас.